правителство. Благодаря на вносителя и сега следващият вносител, следващата петиция, представена от Ивайлов Асенов Кръстев. Давам ви думата, господине. Благодаря ви. Да ви се представя. Казвам се Божилов, Венцислав Божилов, председател на Сдружение защита здравето и живота на населението и околната среда, представляващо засегнатото население. Становище относно петиция 1405 от 2007 година от жителите на квартал Суходол, София, България. Уважаема госпожо председател, уважаема комисия, упълномощен съм от името на засегнатото население за пореден път да напомня грубите нарушения на българските власти относно ситуирането и експлоатацията на незаконното сметище на град София в квартал Суходол. По искане на Главна дирекция околна среда към Европейската комисия сме представили видео и графични материали, от които е видно нарушаването на изискванията на Директива 2006-12, Директива 2008-98 на Европейската общност. В момента се експлоатира сметището в квартал Суходол, лежащо върху водосборната зона на минералните води, които са природен феномен. Тройна съдебно-техническа експертиза пред Върховния административен съд на Република България потвърди изложените факти. Нарушена е Директива 2060 на Европейската общност в областта на политиката за водите на общността. Всички тези нарушения по управление на отпадъците на град София водят до сериозно екологично замърсяване на столицата с всички последствия за здравето и живота на хората. Многократно сме настоявали за оценка на здравния риск, но такава умишлено не се възлага. Надявам се, че сте запознати с документалните кадри на телевизия Арте относно здравето на засегнатото население и излъчвани по много европейски телевизионни канали есента на 2009 година. Европейската комисия заведе дело срещу България в Съда на Европейските общности за ненавременно осигуряване на подходящи съоръжения за депониране на отпадъците на град София. Комисията констатира, че столицата продължава да разчита на старото сметище в квартал Суходол, което не отговаря на изискванията. До настоящият момент няма резултат. По наше мнение, Европейската комисия е твърде толерантна към българското правителство относно липсата на управление на отпадъците на София. Въпреки тази толерантност, властите отново са в патова ситуация. Дами и господа, сметището в квартал Суходол е опасно оръжие. Европа трябва да знае, че срещу нас се води биологична война. Преждеговорящата спомена само за някои от тях. Но тези 330 декара площ на това незаконно сметище отделят въглероден диоксид, метан, серни и азотни окиси, да не говорим за спори на газ гангрена и на антракс. Всички токсиколози знаят за какво става дума. Ние даваме жертви. Суходол дава жертви заради амбициите на един-двама човека от властта, от правителството. Ние знаем, че в Европа има екологично чисти и икономически приемливи технологии за третиране на отпадъците, но те не се прилагат. Решение няма заради преплитането на икономически интереси. Да не говорим за корупцията. За съжаление, липсата на чуваемост към критиките на специалистите за избора на решение е престъпна не само за нас, към нас, но и към бъдещите поколения. Това според нас е и предизвикателство към разумния, екологичен, проевропейски избор на опазване на околната среда, опазване на здравето на населението, опазване на здравословния избор на живот, опазване на общоевропейските ценности в областта на екологията. По отношение на здравния риск има кадри, които върват от медицинско лице,
Тъй като тежестта на канцерогенните заболявания е голяма в квартала и околностите, имаме дори случаи на 5, а може би и 6 случая на мултипленна склероза, това, което не е характерно в най-чистия район на столицата. Ние, жителите на квартал Суходол, като част от европейската общност, настояваме за сериозен натиск от страна на Европейската комисия върху българското правителство, отговорно за решаването на проблема с третирането на отпадъците по един екологичен и не застрашаващ здравето и живота на населението начин. Бих искал да дискутирам, но явно тук не е място за експертни дискусии, но съм на разположение да изложа допълнително факти. Опасявам се, че ще пресроча времето. Благодаря ви за вниманието. Готов съм да отговарям на всякакви въпроси. Ако ми позволите, тъй като бих искал да подчертая и нарушението на директивите за отпадъците 1999-31 на Европейската общност, също директивата за рециклиране 2001-77, вие можете да ги видите и на кадрите, а също така и за емисиите на въглероден двуокис, директива 2003-87 на Европейската общност. Липсата на завод, протакането, корупционните схеми, политическите интереси водят именно до даване на жертви от засегнатото население. Затова се обръщаме към вас като последна инстанция. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Иванов, казва председателката. With regard to the disposal, excuse me. Моля да ме извините. По отношение на депонирането на битовите отпадъци, комисията стартира наказателна процедура срещу България по отношение на въвеждането на инсталациите по смисъла на 5 точка 2006 директива /12 5 април 2006 година. По отношение на рамкова директива за отпадъците. Октомври 2007 година бе изпратено официално писмо в България. Декември 2007 година България отговори на това официално писмо. Декември 2008 година бе изпратено отново становище до България. Февруари 2009 година България отговори на съответното становище. Ноември 2009 година комисията взе решение да сезира Европейския съд с намерение да изпълни своето задължение по смисъла на 5 точка от рамковата директива и България представи един проект за изграждане на съответната пречиствателна станция в България. Подчертава се жизнеспособността на първите компоненти на системата за управление на отпадъци, а именно дългосрочно капацитет за депо и възможност за компостиране. Същевременно, имайки предвид необходимостта от допълнителни данни и информация за рентабилността на проекта, ще трябва да се допълнят още елементи от този проект. Имайки предвид интегрираната система за управляване на отпадъци, тя трябва да се счита като един проект и за това комисията е на становище, че на 2 етапа трябва да се
изпълни проекта. Първата фаза да стартира внезапно, а втората част, когато се извърши допълнителния анализ. Този модел трябва да даде възможност на българските власти да разработят добра функционираща система за управление на отпадъци, които в крайна сметка в дългосрочен план е ефективна и рентабилна. По отношение управлението на отпадъците в град София, до това време, когато бъдат изградени тези нови съоръжения, комисията ще работи съвместно с българските власти да гарантира, че управлението на отпадъците на София отговаря на основните изисквания на общностните законодателни актове. Имайки предвид наказателната процедура срещу България за неизпълнение рамковата директива, това ще бъде отложено, ако проекта се одобри от комисията и ако България започне изпълнението му. По-настоящем решението на комисията за сезиране на Европейския съд остава в сила. Всякакви промени ще изискват ново решение на колегиума. Информирана е комисията по петиции по отношение на направеното решение и сезиране на съда. Благодаря ви. Мога ли да допълня нещо или? Alla fine è preferibile aggiungere. Adesso do la parola ai colleghi. La collega... Благодаря, госпожо председател. Аз ще говоря също на български език. Не знам кой подред път се занимаваме с този въпрос в нашата комисия по петиции и жалби, още в предишния мандат на този Европейски парламент. Много обезпокоителен е факта, че тази жалба е от 2007 година. Вижте си календарите добре и сега сме 2011 година. И това, между другото, показва темповете и начина, по който се работи в тази комисия. И това е като мой отговор и на дискусията, която проведохме преди малко за това колко сме ефективни. За съжаление, Европейската комисия днес отново ни дава един много формален отговор, който сме слушали многократно и който отговор е абсолютно еднакъв с този, който аз получих в качеството си на европейски депутат на мое парламентарно питане до Еврокомисията преди няколко месеца. Казвам този факт, защото очевидно няма никакво ново движение, няма никакви нови факти, а ситуацията, която преди малко беше описана и видяхте на филма, продължава да бъде повече от опасна и драстична. Аз бих искала да попитам Европейската комисия как точно си представя работата с българското правителство до изграждането на завода, след като от момента на депозирането на апликационната форма за този завод до този момент няма абсолютно никакво движение по отношение на неговото изграждане. И днес за нас е неясно, а уверявам ви изключително неясно и за потърпевшите граждани в столицата на България, какви са точно тези два етапа при изграждането на завода, който Европейската комисия иска да гарантира, какви точно допълнителни детайли се искат още от българската страна, за да бъде одобрен изцяло този проект и да се започне изграждането на този завод. В крайна сметка неясно остава какви са сроковете, които са дадени на столичната община в България и на българското правителство, за да се справи с този въпрос, защото хората продължават да боледуват и да живеят в една изключително нездравословна среда. Между другото, поставям под съмнение информацията, която се получава от българските власти по отношение на ситуацията в Суходол, защото така наречените линии за сепариране, за които многократно е ставало въпрос, които са уж по изискванията на европейските стандарти, не отговарят на тези стандарти. Няма ли най-накрая Европейската комисия да направи нова проверка, за да види на място ситуацията с тези отпадъци, защото иначе гражданите пращат жалби, ние ги препращаме към Европейската комисия дава своите формални отговори, така или иначе въпросът и до ден днешен стои на дневен ред нерешен. Няма особен ефект от това, че има процедура в Европейския съд по отношение на нарушението на директивите за отпадъците и по отношение на България.
Всичко в момента е в една висяща ситуация, която 4 години търси своето решение и все още не го намира. Аз съм на мнение, че не само тази петиция трябва да остане отворена, но час по-скоро трябва да бъде изпратено ново писмо от името и на нашата комисия до Столична община, така и до българското правителство. Между другото, като част от тази комисия настоявам Европейската комисия да изпрати нова проверка в България. Бостинаро. Grazie, onorevole Presidente. Distinguished colleagues and dear Mr. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми господин носител, отново се повтаря същата история. Все още се чуди и има ли още къде да се чудим колко време ще отнеме. 2007 година е подадена петиция, която още не е разрешение, сега е началото на 2011. Европейската комисия ни заявява, че много внимателно и сериозно разглежда идеалното изпълнение на проект в Суходол. Чудесно! Но, господин представител на Европейската комисия, преди да обвиним българското правителството, и аз мога да се досетя кой е бил кмет по това време в София. Но, това не е сериозен въпрос, това не е шега. Нека да го оставим на страна. Господин представител на комисията, кажете ни, моля, първо, колко време ви е нужно, за да направите сериозна оценка на обстановката? Имате ли някаква специализирана техническа информация за развитието на нещата? Имате ли някаква информация относно въздействието на това съоръжение върху условията на живота на здравето на хората, върху околната среда? Вероятно нямате. На трето място. Кажете ни, как изглежда това проучване, към което се позовавате? Кога трябва да бъде завършено? Имате ли график да ни кажете? Ето, това съоръжение ще стартира през месец май или ноември, не знам точно кога, и ще влезе в употреба кога. Това е част от стратегията 2020, пък още нямаме ясна дата. Извинявайте, но не мога да приема вашите слаби, празни изречения. Просто идвате тук и дрън казвате ни пред комисията разни неща. Ние тук не сме наистина просто някакви представители. Трябва ясно точно да ни казвате кога процедурата ще влезе в сила. Имам предвид наказателната процедура. Кога ще приключи точно това оценявано от страна на Европейската комисия? На последно място, кой ще плати щетите за съсипания живот на тези хиляди хора, които живеят в околността? Европейската комисия ли? Или българското правителство? Ще плаща субсидии или ще покрива това, или някаква наказателна процедура ще осигури средства за медицинските разходи за тези хора. Това е напълно неприемливо, така че се връщам към първото предложение, госпожо председател. Наистина, изключително крайно време, важно е да се вземе решение. Какво ще се случи с този доклад за управление на отпадъците? Нека съвместно с Комисията по околна среда да се разрешат тези въпроси, защото начинът, по който държавите членки дават отговор на тези въпроси, напълно неприемлив. Как ще отидем ли скоро в България? Какво точно послание да занесем на българските граждани по отношение на тяхното законно искане? Как ще ни вярват, когато се срещаме с хората? Какво доверие ще имат те към нас? Наистина, аз не мога да приема това. Окен. Благодаря.
Напълно съм съгласна с казаното. Тази атмосфера на ненаказуемост е наистина сериозен отпадъчен проблем за нас. Като че ли се е приемливо, че това нещо се случва. Знаем, че има области в Европа, където успяват да се справят с този проблем. Задачата не е невъзможно да се управляват отпадъците. И, както вече бе казано по-рано, в сътрудничество с Комисията по околна среда да разгледаме този въпрос, така че Комисията да бъде много по-силна в своята позиция. Трябваше да се стартира процедура много по-рано. А от друга гледна точка можем да призовем за сътрудничество, така че да може да се дават идеи, как може да се разреши проблема. Защото в противен случай наистина ще приемам, че наистина е трудно да се управлява, прекалено трудно да се управляват отпадъците. И това е въпрос, който е валиден не само за новите държави членки, но и за старите държави членки. Моля ви, това наистина е много лошо. Толкова е ясно доказателствената част. Трябваше отдавна да се справим с този въпрос. Моля, нека подходим сериозно. Отново призовавам комисията да работим и с агенцията в Копенхаген. Те имат своите идеи относно това как можем взаимно да си помогаме. Не става въпрос за наказание, става въпрос за решаване на проблеми. Да, разбирам, трудно е за новите държави членки и не могат да разберат, може би, как точно да се справят и така нататък. Трябва да се действа. Благодаря. Други желаящи да се изкажат? Госпожа Вертман. Благодаря ви. Съгласна съм с изказаното от преждеговорившите. Наистина 4 години е прекалено дълъг срок. И безкрайно дълъг за тези хора, които живеят при тези условия. И подобно на колегата, искам и аз да привлека вниманието върху факта за значимостта на здравето на хората. Трябва ли на тези заболели да се поемат разходите за химиотерапия? Наистина трябва да действаме и то незабавно, така че тези хора да престанат да страдат от тези въздействия. Ние също носим вина, ако не успеем да се справим с отпадъците. Наистина и човешкото здраве и околната среда са от огромно значение. Благодаря, госпожо председател. Можем да говорим изобщо по всички петиции, свързани с отпадъците. И това, което ме ядосва е не, че не разполагаме с подходящи технологии. Всъщност, ние ги третираме по средновековен начин, само дето в средновековието по средата на улицата са били изхвърлени отпадъците, сега в края на града. И наистина не е възможно по този начин да се продължава. Може би по финансови съображения отпадъците се поставят в депа. Днес обаче има достатъчно средства за това да се третират по подходящ начин отпадъците. И на последната сесия в Страсбург исках да се откажа, да се обърна към комисаря, който каза, че наистина могат да се печелят пари с депата за отпадъци. Някои държави разбрали това.
защото наистина нещата се усложняват, когато трябва да се обезвреждат тези отпадъци. Всъщност тук непрекъснато се поставя един и същи въпрос. Има жалби по този въпрос, комисията се намесва, понякога правителството, но в крайна сметка не става дума за престъпление, тези действия не се третират като престъпление и нищо не се променя, кой знае как. Не трябва да забравяме, че не само въздействието върху околната среда е вредно, а и върху човешкото здраве. Очевидно, че механизмите за санкциониране не са достатъчно ефективни. Така че въпросът ми към комисията е кога най-сетне ще направите нещо? Кога ще се предприеме една истинска стратегия за обезвреждане на отпадъците или ще продължим по същия начин още години наред? Наистина има спешни случаи, трябва да се обезвредят някои депа за отпадъци. Наистина това е нещо недостойно за нас. Ние не сме развиващи се държави, нито сме в средновековието. И наистина държавите членки трябва да работят ефективно по тези въпроси, но очевидно това не представлява интерес за тях. И механизма за санкциониране не е достатъчно ефективен. Има съответните начини за въздействие, те трябва да бъдат по-ефективни, така че да бъде решен проблема. Не виждам други желаящи да се изкажат, така представителя на комисията. Dopo al tempo della replica, alla fine. Но накрая ще дам думата на вносителя. Накрая. Комисията желая ли да допълни нещо, да отговори? Thank you, Madam Chairman. Благодаря. Аз съм ръководител на звено и наистина искам да кажа, да повторя думите. Не става въпрос за наказание за разрешаване на проблема. Мисля, че по отношение на наказанието ние си вършим работата. Започнахме процедура 2007 година. След влизането в страната в Европейския съюз не може преди това да се направи и съзирахме съда. Така че по отношение на действия наказателни в никакъв случай не подхождаме меко по отношение на България. Онова, което трябва да се направи е да се реши проблема. Затова толкова време работим съвместно с колегите си, за да намерим решение на проблема с възможно най-съвременно съоръжение, което ще помогне за обезвреждана обработка на отпадъците. 18 милиона са необходимите инвестиции евро, 10 милиона от комисията, останалите от Европейската инвестиционна банка ще дойде. Това не е малък проект. Наистина отнема време. Не сме напълно удовлетворени от проекта, представен от българските власти. Имаме много контакти с тях. Този петък отново имаме среща с заместник министра околна среда на България и с кмета. Така че ние поддържаме непрекъснати взаимоотношения, за да намерим нужните власти с българските власти. И колегите ми от Регио, както и съответно околна среда, работим съвместно. Имаме редовни срещи тук и в София. Така че, ако получим бързо одобрение на проекта в тези два етапа, ще можем през следващите месеца да имаме провизионно решение и окончателно през следващите месеци. Надяваме се, че ще можем да направим всичко необходимо по силите ни в сътрудничество с българските власти. Това е информацията, която по-настояще мога да ви предоставя. Благодаря. Благодаря ви.
А сега вносител има думата. Чуваме ли се? Да. Слушах много внимателно изказванията на членовете на комисията. Тук не става дума за, както вие казвате, за наказание, но бих искал да подчертая, като българин с трипластов начин на мислене, ние не сме толкова наивни и много добре знаем, че сегашното правителство обича да бъде хвалено. Ние знаем политическото съотношение на силите както в България, така и в Европейския съюз. Но искам да разберете, че ние даваме жертви. Само тези хора, които ги видяхте на кадрите на разследващи журналисти от Европейския съюз, вече не са между нас. Миналата година си отиде едно момиче на 14 години, за 2 месеца диагнозата рак. Разберете, ние даваме жертви. И това правителство ще се впечатли само от сериозен натиск. Казахте, че нямало идеи. Ние сме сигурни и знаем, че тази общинска администрация и до някъде и министерството са съвършенно некомпетентни да решат проблема. Можете да си разговаряте колкото искате и да се срещате. Но академичната мисъл в България, аз се числя и към тях като научен работник, не приемаме този проект за третиране на отпадъците в София. Той ще замърси не само София, той ще замърси и България. Затова ние сме готови да сътрудничим на всякакво ниво, да се реши проблема по един екологичен и не застрашаващ здравето и живота на хората начин. Но нас никой не ни пита, ние не сме на власт. Гражданското общество никой не го слуша. А там има рационални идеи, разумни идеи. За съжаление, ние не сме в схемата в корупционните схеми и в икономическите интереси. Ние сме от другата страна на барикадата. Но искам друго да напомня. Това протакане на решаване на проблема с Суходол доста така ни озадачава. Аз казах за тази толерантност, но ние се готвиме и за съда за правата на човека в Страсбург. Ние ще обвиним, както гръцкото представителство в комисията си отиде, което доста помогна на Столична община, но за съжаление тази комисия продължава и то в съучастие с нашите власти в геноцид спрямо български граждани, спрямо европейски граждани. Ние няма да се предадем. Суходол has not given up. Благодаря ви. La ringrazio, credo che anche in questo caso ci troviamo di fronte a un... Благодаря. Това е тема, която със сигурност ще продължим да търсим решения. Процедурата продължава и все още няма повдигната от наша страна съдебна процедура, но ние оставаме в контакт с местните власти, за да видим какво може да се реши. И разбирам много добре всички ваши изказвания и критиките спрямо бавното придвижване на процедурите. Разбира се, наистина сме прекалено бавни тук в парламента. И трябва да си дадем сметка, че европейските власти и изпълнителната комисия все пак не могат да заместят местните власти, националните власти в разрешаването на проблема. Ние осъществяваме контрол, наблюдение. Това е съвсем нормално в реда на нещата. Но трябва да има вид санкции спрямо държавите членки, например финансови или други, но всъщност
може би в този случай просто трябва да осъществяваме един постоянен контрол и дори натиск. Смятам, че проблемът не се ограничава само до това сметище и плана, който не е бил приет на време. Смятам, че в този случай трябва да се направи един задълбочен анализ и отново се връщам на това, което бяхме говорили тук вече в залата, да има общо проучване за отпадъците в Европа. Този въпрос се връща на масата много пъти, защото проблемите се срещат в голям брой европейски държави под една или друга форма, в повечето случаи почти идентични. Смятам, че в скоро време ще получим разрешение от страна на председателството да направим нещо повече по намирането на отговори на тези въпроси. Защото поне до сега това, което правим, е да проучваме елементите един по един, а не в глобалния вид. Аз като председател се ангажирам изцяло да защитавам тази петиция, както и останалите, свързани с отпадъците. А що се отнася до настоящата петиция конкретно, ще поискаме от изпълнителната комисия да ускори процедурата и да ускори съвместната работа между институциите. Не знам дали комисията счита за нужно нашата комисия да изпрати нота, забележка на местните власти, в която да се изисква ускоряване на процедурата. Не знам дали колегите са съгласни с моя подход. Мислите ли, че е полезно да изпрати едно писмо на съответните власти? Не знам дали вече беше споменато, но ние вече изпратихме подобна, поне не беше споменато тук, но ние бяхме изпратили подобна забележка, отговор не получихме. Ако се налага, ако считате за нужно, ще изпратим втора такава. Благодаря на вносителя на петицията и пристъпвам към следващата точка от дневния ред. Петиция, точка 9, 78-2007. Господин Борис.